О! Не. Вълче. Ой, че биват много. Да, фенс. Това не ми харесва. Този пайо му сещам, че е опасен. Тук надолу, колкото и да не ми се среза, тут съм безбройни. Здравейте хора, аз съм Симон, накрая и накратко си му е време да започнем една нова поделите на скоро изразвата игра Hytale или Minecraft 2.0. Време е да си създадем света. Моя шанс се казва SimWorld. Сега експлореченото нямаме Adventure Mode. Преди малко създадох героя. Ще продължаваме заедно играта. Не съм играл и ще видим какво ни очаква. Нека започваме с клипът. Ако ви хареса това, което правя, ударете по един лайк и се абонирайте за канала, да не пропускате бъдещите видеа на Hytale и на другите поредици, които снимам. Тук с сейф пикъпваме. Добре. Stone Rubble. Някакви гъби. Ако мога да взема, ще е хубаво. Така, това ни е спауна. Предполагам, винаги е на рандом. Така, мога да взема дърво. Първо, без състав се отваря. Инвентарна, какво мога да правим? Трябва ни бръчки и файбър. Добре. Айде и някакъв ръбъл за да направим. Друго, ако мога да направим легло, тук са инструменти легло, workbench, stone walk. Това е builders, workbench и chest. Добре. Ако щупя това дърво, дали ще ми даде пръчки. Колкото да не вярвам, но сега ще видим. Не. Трябва да се намеря. Аха, ето пръчки. Добре, защото това даде пръчка. То е, да, ясно разбрах. Рандом. Дристинг план, явно има различни байоми. Така, правим си братва, каквото и дърво. Интересно ми е. Ако го щупя отдолу, дали ще падне цялото. Отговорите да. Механиката за чупене на дървета е тук е по-различна, много по-лесна. Аз събрах 35 дърво. Дава пръчки все пак, има 54 пръчки. Все пак е давало пръчки. Тук може да съберем още пръчки, сега обаче да се направя меч ми трябва ръбъл. Така че половинки. И цветя има тук, но не ми трябва цветя, трябва ми ръбъл. Крикани, дали са дружелюбни? Да. Вие дружелюбни ли сте? Да се защите. Що мислиш, че различни? Тук някой игра не умрал ли? Какво? Някаква бяла гъба, заек. Къде има ръбъл? Съвсем мога да си гледам героя, да видите? Това съм аз. Мисля, че мога да краучвам на две. Мога ли пак да? Имам две камери. Задна и предна. Ръбъл. О! Не. Как се спауна? Сега ще накажа аз тебе. Ела. Механиката не я знам за биене, но... Как се спауна пред мен, докато събирам най-спокойно ръба? Чачи. И тук с скилът се хвърля, това е добре да го знаем. Да не го натискаме. Сега... Я видя на този мап какво има. Видя са различни байоми. Някакви постройки. Тук
Тук виждам сякаш къща. Може и там да отидем, като се първа база. Пак не е дреб спална. Тук има някакъв темпъл. Порта. Добре. Селдинг Woods. Още един байо. Тук има различни видове къби. Да се направя кирка да видя какво това като кварц ми прилича. Шок. Вид камък мисля, че е това, да, така че ще съберем малко да имаме. Така първия левър. Няма да го купа сега целия. Durability е 150. Това е още един мопре. Заек, да. О, вълче! Ой, че биват много! Ой! Не, чугувах се. Не знае, че се толкова лоши, не. Няма да умрете, бе. Майко, сега ако някой моп е зад гърба ми, вече не умра. Въй, аз съм една плюмка. Трябва малко да свикна с техниката на пиене, защото не е добре. Трябва ми храна много бързо и спешно. Буровинки. Не знам дали има... да, имам... Regeneration. Стига, направихме тези вълчи са много лоши. Може да защитавам. Виж, това е добре. Щях да ходя в тази къща, така че сега отивам, надявам се безаварийно. Не знам какво стана като нещо тук. Сигурно те се разпаван оттам на спална, ако нямаше го първоначално. С контрол пак се крака. Някаква пешера не искам да ходя. То ми другото видях, че май има точове, да. Добре, сега. Надявам се да си отида без проблеми. Ако видя вълчи, ще ги заобикарам. Къде е този вълк? Там е. Нали мислиш, че ще дойде при тебе вълчо. Малко натърпа се да играем. The Fence. Това не ми харесва. Какъв е този? Как мога да стигна до тази къща? Толкова ли трябва да охранява на една проста къща? Добре, от тук ще минем. Там, моста. Моста къде ли? Доста по-готина механика е това. В сравнение с Майнкрафт. Само че аз съм насам. Сигурно има full damage. Това... Мечка, ре? Това е мечка. Мечок бяга от мене. Това байом усещам, че ще е опасен. Това не са ли бурунки, не? Този байом усещам, че е опасен. Добре. Малко сърпение. Няма да бъде така що. Ще намерим някой друг, аз като намеря ще се завърнем. Намерих някаква руда. Копър. Той има лък. Не е за мене. Надявам се да имам брони в тази игра. Така. Първа основна цел за видеото е да живеем, да не умираме естествено в първи епизод и да си намерим база.
Всичко, което вие, не знам дали е дружелюбни или не. Те двамата там не са дружелюбни. Най-повече хора намерихме боровинки, докато обикарам. Като доста боровинки има, така че добре. Поне вече знам, че мога да блокирам с десния бутон на мишката. Въй, как ще съм метна в тази пещера. Какво е това там? Искам да се доближавам до това. Добре, не исках. Паяк било. Не знам паяците дали в тази игра са опасни, ама не искам да ме докосваш. Умря. Още един паяк. Добре, някъде няма ли къща, бе. Човек една къща да иска. Бе, нов фан. Ще идем до една къща по друг начин. През водата и през байомите. Ще заобикаляме, но ще се видим там. Ако нещо намеря интересно, ще ви информирам. Значи в момента, ако се разкарам само на празно за някаква тъпа къща. Добре, сега... Надявам се само това да не е проблема. Доста хубаво място е според мен, но... Добре. Трябва да изискам само единия вълк, между другото. Вълчо! Ела тука. И другия не дойде, бе. Не е дошъл. Чакай да говоря. Поне съм близо да спам, ако умра. Но не искам това да се случва. Такова е, бе. Така. След малко ще ви се заема. Само ми дай една минутка. Да са хилно. Чакай, че не знам, спелна ми мисля, че ужасен. Всичко обградено. Мечки, вълци, скелети, паяци, всичко тука. Не можете да обиколяте, бе. Не знам кога става вечер. Има ли мобове през вечерта? Как да вляза в тази къща? Може да там. Аз не мога да мина в входа, искам да живея в нея. Добре, къде? Каква тази къща, бе? Явно аз ще направя вход. Къде ме вратата? Явно това ще бъде моята първа база. Точно направена. Между че имам печка, което е... Добре. Това е... Плоч, камък. Тук един прозорец може да направим. Имаме втори етаж. Още нагоре отива тази къща. Чак покриваме две. Това ще ме е за сега базата. Поне не си струваше да направя всички усилия. Пиене с вълци, мечки, срещане, паяци. Така, сега. Тук мога да се разширявам даже. Това... Причаме като на дърт малко, но... Да, то си е дърт, малко пата няма. Добре, тук. Аз крафтна хора беше да крафтвам още един без искам. Мога да го въртя. Така. Може да се прави лък. Мейс. Аха, това са две ръце. Това е една накаране. Дава. Значи 27. Ще направя дагере. Няма да видим. Добре, така направихме си дагере. Към мишени може да направим трапове. А брони как? Може би...
Тук Builder Workbench. Друга. Не, от бе наистина добър въпрос, за не може да се правя. Има други workbench-ове. Ето го Armor, Copper Ingot, аз имам един копър. Пръшки мога да горя? Мога. Добре, не трябва да взема обаче бързо да изгърнат. Нормално. Пръчка все пак. Така, един копър дава един копър дава един копър ингот, нормално. Оня вълк къде замина? Не знам, но знам, че ми трябва копър. Тук имах момент отида там. Някаква голяма пещера. Торч. 4 торча мога ли да държа? Да. Например, ако съм стагери, да, съответно са двете ръце. Няма да мога... Копър видимо, ама... По тези вириги... Не знам дали мога да се пускам. Ай! Въй! За малко беше. Мога. Малко... Странно, честно казвам. Ой. Механиката е малко странна, ама... От мен трябва да го държа. Аз защо сложих 4-те? Искам да пробвам... Къде са мина? Да. Добре, да сега вземем един копър. Обаче аз ако си правя брони... Предполагам има копър брони, ще ми трябва копър. Тук защо не обратно? В смисъл, имам предвид на обратно с W-то или... зависи от камерата. Малко странно, защото примерно гледам нагоре и тогава с S надолу. Ако гледам надолу, с W-то надолу. Защото всъщност зависи от камерата, да. Има логика. Може има още малко торчове да се направя. Така да имам. Аз мога да го... мога да го... запалвам, то... С Z май видях, че... Да. Мога обаче... Как? Аз държа... Малко... Не никак ще ставам. Механиката ми е малко странна. Още не съм свикнал. Къде видях копъра? Там. Има... скелети, какво ли няма в тази игра сигурно. Да, копай бравата, няма проблеми. Много умен съм. Играта е доста интересна, така че надявам се на вас да ви е интересна идея магретания. Тук за коса слагам. Тук надолу, колкото и да не ми се среза. Тук съм безбройни. Това ще го... Няма ли го пати в тази игра? Аз не видях, може би има. От там многото... инструменти, където мога да правя. Сега да не казвам голяма дума, обаче в пещерите няма чак толкова мобове, както в Майнкрафт.
Оп, чест. Дай копър. Дай копър. Бе, за какво се обадих сега? Какво ти нещо видиш така? То се свети така. Няма копър, обаче има айлан. Които според мен е по-добре, но... Този защо свети така? Има мишка. Рататуй! Копър. По принцип е хубаво като копаеш да имаш някаква храна, но... Сега аз нямам. Ще трябва да ползвам минимал. Торчовете минимално да ползвам. Сега въглища в тази игра не виждам. Тук има чест. Кирка. Сега, не вярвам мишката да е много здрава. Тук пак че сразох. Вижте колко честове има и копър. Така. Каквото тук успя да обера, каквото има, каквото и семена за пшеница. Каквото намеря тук, това ще си взел. И от по-надолу няма да се знам сега. Виждам там копър, дай копър, yes. Браво, добра игра. Харесваш ми. Каквото и. Някаква малка гадинка. О, да, това ще даде месо. Малка гадинка, но даде месо. Ако успееш да направя фул сет, ще е много добре, но... Ще разберем. Тук има много копър, чест. Копър още. Аз ще го събера този копър и ще се видим след като съм готов. Така. Хора, готови сме. Сега обаче навънка е станало вечер. Я да си направя тук едно легло. И да спим. Ека нощ. Я да видим как е сменето. Да. Доста по-готино. Добро утро. Така обаче. Аз с това легло естествено ще го щупя. Нека Minecraft спавам след point. Аз сигурен съм, че съм спал. Значи по тези вериги мога да се скачвам. Събрахме 20 копър. Пак казвам, струен от копър не го боря. Така. Да обезопасим тук терена. Не знам какво демидж, сигурно има, но не знам от колко тук трябва да скоча. Така. Какво ще направи тук торчове да сложа вкъщи да има. Е така. Малко ситрина да бъде. Сега... Какво? Чай сега това визуален пък ли или... Добре, визуален пък е било. Тя чакай малко копра тук. Дървото. Тук ще освети. Find the Forgotten Temple. Трябва да отидем до Forgotten Temple. Charcoal. Ага, как е дървото? Има шанс да ми даде charcoal. Само че аз трябва да се направи чест. Ще да гледам за лопата. Естествено, че има. Реперки даже има. Добре, сега... Armor's Workbench.
Трябва да изчакам. 6 и 11. 17 плюс 5, 22 плюс 9, 31 копър. Няма да имам за фулсет, но не ми трябва сега. Като се опече копъра, ще се завърне. Сега ми друго, докато се пече копъра завърна, че дървото държи повече от чаркова. Като доста интересно направено. Естествено беше с Майнкрафт. Не мога да кажа дали е по-готин от Майнкрафт. Имаше нали някакви готини аспекти, като примерно апгрейдването. Този climbing feature също е хубав. Където можеш в момента, ако да се катериш няколко блокчета. Примерно сега със сигурност... аз трябва да събира файбър. Добре. Със сигурност ще направя chestplate. Малко файбър да съберем. Трябва да намерим къде се пека месото, между другото трябва да се направя campfire. Пък така да кажа от тук. Както казах. Това. Те автоматично слагат гащи и точно ми се стига за каска. Вижте, това е оборудване без потушки. Добре, да видим какво мога да направим в този фърничър. Тук стана малко пренатъпкано, ама ето като леглото. Честове. Легла. Блокчета, вълни. Какви са тези неща, какъв е този и някакви хелмейски горедни неща. Аз не мога да направя нормален чест. Естествено, че мога. Ще опитам. Дърво. Като цяло мисля това не е за първи епизод. Това също не се щупи. Ще тук даже от друга страна. Ако ви е харесал епизода, ударете по един лайк, абонирайте се за канала и ще кача втори епизод възможно най-скоро. При 25 лайка, ако съберем, ще имате възможно най-бързо втори епизод, за да можем там да отидем до този портал. Момент да израза. Бях си му благодаря, че гледахте и до следващия път. Чао, чао!